Здравейте от кухнята на Вкусно с Албена. Днес ви споделям една рецепта за бисквити от лимец и овесени ядки. Така че ако това звучи добре, продължавайте да гледате. Рецептата тече доста бързо, така че пригответе всички необходими продукти и хайде да започваме. И както във всяко видео, така и тук ще оставя списък с необходими съставки и техните пропорции на екран, както и в описание. Започвам с пресяване на брашното от лимец. Аз обичам да пресявам това брашно. Лимецовото брашно е едно от най-здравословните, които бихте могли да използвате, така че тези кукис са доста подходящи и за мълчуганите. След което си добавям сол, сода за печене, овесените ядки и малко канела. Разбърквам добре сухите съставки и оставям настрани. След което преминавам към смесване на маслото с захарта. За тази рецепта използвам кокосова захар. Ако разбира се предпочитате да използвате кафява, това също опция, може да използвате дори и бяла захар. Важно е маслото да е на стайна температура, за да може да се смеси добре с захарта. Разбивам за около 2 минути и преминавам към добавяне на яйцата едно по едно. Отново яйцата са на стайна температура. След като се получи хомогенна смес, преминавам и към добавяне на сухите съставки. Добавям си и малко шоколадов чипс, който разбира се може да бъде заменен с сухи плодове или ядки. Получилата се смес се прехвърля в хладилник за 45 минути до една нощ. За оформянето на топчета ще използвам мерителна лъжица, като разбира се може да използвате и лъжица за сладолед. Уверете се, че оставяте поне 3 пръста разстояние между самите топчета, тъй като тези бисквитки имат нужда от пространство и след малко ще ви покажа всъщност какво ще се случи, ако ги оставите доста близо една до друга. Тези бисквитки се пекат на 350 градуса по Ференхайт, 180 Целзий за около 15 на минути. Ако ги предпочитате по-препечени, ги оставете за 15 минути, ако ги предпочитате не толкова препечени, ги оставете за около 12 минути. Ако бисквитките ви се слият една с друга, както се случи при мен, може да използвате формички и да изрежете най-различни формички, които пак биха били доста ефектни. Това беше всичко за днес от кухнята на Вкусно с Албена. Благодаря, че гледахте. До скоро!